Господин председател, господин министър, уважаеми колеги, господин Ганев, как беше? Леви либерал. Имаше и друго. Леви политики с десни инструменти или обратно. Не знам, аз не разбирам. Вие направихте изключително сложен анализ. Аз да ви кажа, в голямата си степен съм затруднен така да го възприема, но ще кажа нещо далеч по-елементарно, което мисля, че може да влезе в употреба на залата при вземането на решение как ще гласува по тази точка. А то е, като направим една така проста математическа сметка, излиза, че допълнителните приходи към бюджета, които ще има от вдигането на осигуровките на земеделците, са около 10 на милиона. Нали така? Като си спомням какво каза господин Адемов тук при дебатите преди няколко дена, мисля, че НАП имат недосъбрани 140 милиона. 140 милиона по-малко са събрани от социални осигуровки за миналата година. Не си търсим тези пари, не търсим защо не сме ги събрали, защо не са постъпили обратно в бюджета, но пък за сметка на това имаме над 30 милиона раздадени ДМС-та в НАП. Ако намалим с 30% ДМС-тата в НАП, ще приключим темата с осигуровките на земеделците. Ако намалим и другите, вероятно и с IT специалистите, нищо, само казвам, че има и прости сметки, с които ние може да решим проблема, който отваряме в момента на земеделските производители, на всичко това, което си изговорихме тази вечер и каза и председателя господин Караде, но ще видим. Разума ще наделее, вярвам. Благодаря. Благодаря, господин Летифов. Господин Божанков, за втора реплика. Трета реплика от ГЕРБ, за да редуваме група.